Не стават равномерни сега. Някой стане по-малко, някой по-голямо. Просто нека да ви обясня как става работа. Някой та мисли. Ето, сега вземай така, да стане равно. Това е. Същото е с това, с веждите. И всичко така, по същия начин. Почвам тук от средата, после го обръщам обратно, почвам другата. Докато го изкарам до края, докато мога да го държа. Ето и. Това е. Но все се прави, дето ви показах. Той се свива. И така се свива. Почвам да го шия тук, да го събера. След като го събера, остане тук конеца горе. После като го застъпа, да го сложа и тук върху той. Той, което е зашито, остава отдолу и се получава тази формата на носа. Това е. Не е приятна работа, но е... Няма кой да се занимава с тия простоти. Вземете си химикалът. Да го забравите. Колко време ти отнема да направиш една маска от началото до края? Зависи. То не всякой път излезе всичко да е точно. От някой път сега, като го зашие и това, нека да го прикача и това. Примерно сега на тебе ти е пасне на главата. Обаче някой път не ще да пасне на главата. След това, като рече да пробивам очите и тук, за да може да... Трябва да отворя едното око, за да може да виждаш. Щом видиш вече, по него прогоняме другото. И след това вече другите работи ги закачам допълнително, се закачат, но трябва да ти отворя очите напред и тогава да сложа и почвам вече да прогоням. Но някой път, като е някой малко дете, дето не става и някой път де по-надолу резнем, де по-нагоре и се усложнява работа. И после когато и той се шие. Като не може да го ударим първият път да го зашия, почнеш да го разшиваш наново всичко до тук, само тези двата остават, отива.
по 4-5 часа се налагало на вечер, докато закача, само да го закача, без на това положение. Това е. А ако всичко е наред на маската и от раз пасне, колко време ти отнема? На ден ли? Общо, от началото до края цялата маска. Чакай сега. Аз имам 1 час най-малко, докато е изпъна, докато е сурова. След това сега набързо е такова. Нали, тя орязах. И тук половин час. След това вече пръчка, заковавам, после пришивам. Той всичко се пришива. Вързва се, да може да е вързано. След това се очертава и той. След това вече почвам да закачам това. Отива 1 ден, дали 1 ден, ама 7-8 часа. Най-малко. Ти отнема. Зависи как се случи. Бавна работа. Не е приятна работа, но няма кой. Трудно става. Няма кой да ги прави друг, не се хваща никой. Пък той ми отнема една маска, особено аз както не виждам, като почна да ги шия, като очертано всичко. То е очертано предварително и това, вътрешното. И почвам да шия, да кажем, правя колкото ми трябва, 2, 3 или 4, очертани са. Почвам на машината да шия само бялото, защото вкарвам бял конец. Отдолу е чер. Той нещо е с бял конец. Да кажем, ако правя 3, почва и 3. Удрям само бялото. После сменям, слагам червен конец, чернец остава отдолу. Почвам само червените. Разбираш? Като прекарам тези всичките, една маска, докато я закача, нали, ако, примерно, почна да шия само и това, ми отнема 4 часа най-малко. Без рязането. Без рязането. Защото да го нарежа, докато нарежа нея дребните работи, виждаш колко. И само колко. Ем набързо го рязаха и той. И то на гьотера го нарязах. Виж колко време ми занима. Значи, не съм засичал колко време ще ми отнеме да е такова, да е направено. Най-малко 7-8 часа сигурно ще ми отнеме. Нали, като сложи всичкото. Нали, да закова пръчката, да очертая, да изрежа, после да това. Даже някой път, дето казвам, като рече да примера очите и да не може да това, зарязваш. Оставял съм ме. И викам, заминайте се, почвам да разшивам наново. Повтарям, пак шия. Меря на моята глава или на някой, нали, по-дребен. Зависи. И като видя, че е изправа вече да стане както тая е права, както нали, на нея беше права, твоята глава, понеже той е малка маска, вече тогава почвам да слагам другите работи. Иначе не става. Чуй, ти как се научи да правиш маски? Как се научи? С мерак. Няма кой да ги прави. Пък исках на времето, като бях много мераклия, този майстор, дето ги правеше, те ги правят по шаблон. Ето и нещо. Обаче нито една маска не стои права. Сега имаш нещо наклонено, или пък предварително пробият очите, като ти е сложена нулата, или с едното ще виждаш, или пък няма да може да виждаш. Пък аз ги правя го всичко, нали, да може хем да е права, хем да може да виждаш. И заради че ядосах се, пък имаше това, дето ги правеше майсторът, той не ги шиеше ги на жена. И той не може да прави малки маски и такива, не може да прави. И по принуда почне да ги правя за децата. Сега при мен ги пращаше, понеже той няма малък шаблон, нали? И той такива малки кожи, той не е изпъва. Почна да си игра да ги права си. До сега. Ти от него ли се научи за някакви детайли в правенето на маските или сам си откри топлата вода? Не, аз си го... на времето ги правихме от такета. Имаше и небели такета.
Не знам дали сте виждали. И червени. И тогава разшием такито, махнем му ластиката и то стане едно колело. И от него почваме да режем. Обаче, ето и тези триъгълници ги изхвърляхме. А ние губим от тази работа. Нали видях както обясни? Ето и нещо сега. Това е по разпънато положение, само чобало. И почваме и режем. Хвърляме и тия, да кажем сега както е, ето този триъгълник го изхвърляме. Ние го заносваме. Като спряха да ги произвеждат тия таки, те са отсухно и нямаше какво да правя. И аз търся такова подходящо бяло, плътно и почнах да ги правя и реших, вместо да заносваме ето и, правя го двоен размер. Нали, ширината. И почвам вече вместо да го изхвърля този триъгълник, то става двойно. И се получава два. Това беше. Това всичко по моя преценка съм оправил, за да може да хем е икономия на материал, хем е пък такова. За мен е по-изгодно. Беше. И тъй стана. Викаш, иска да предадеш занаята на някой, но никой не иска да се научи. Той не може. Той иска много търпение, време. Не че това, иска се време и търпение. Да, важно е. Да имаш много здрави нерви. И време. Той става с течение на времето. Не можеш сега да почнеш, примерно, да дойдеш ти и да... Независимо кой е, дали ще си ти, независимо, да дойдеш за една вечер, примерно, и да такова да кача на машината и да почнеш да шиеш, примерно, или пък да те научи да режеш. Знаеш колко са били ами рекли да им помагат да режеш?